Здравейте хора, как се? Ще играем Clash of Royale. Моят любим вълшебен дракон, който е верен пазител на Шаолин и непресъхващ извор на магически знания. Така. Аз съм играл Силният блестящ Раймундо. Двамата имаме много общо. Имаш предвид, че хващам такива злодеи като те. Криеш се зад маската на клон, но всъщност може би ти си най-чувствителният войн от всички ни. Признавам ти го. Доста добре преценяваш хората. Най-добре да заключим езиците си и да продължим мисията. Освен ако Салвадор не иска да говорим за мен още, трябва често да ми се казва колко съм забележителен и чудесен. Додо, имам една чудесна идея как да си полезен. Не, това изобщо не е работа да един забележителен магически дракон. Хубава тренировка за мъртеливите дракони. Движение, къш, къш. Би, но и къщ става също. О, Варнава, измъчвайте възрастния с болната става. Раймундо, мълчанието ти е оглушително. Усещам, че миналото ти не е точно това, което ни представяш. Хайде, престани вече да ме омариш. Аз не съм наивен колкото някои други. Както споменах, ние си приличаме. Загърбили сме нещо от миналото си. Например, детството ни. Може. А какво беше твоето детство? Харесвах увеселителни паркове. Ски спускане. Плаване, волейбол. Да карам карти. Такива неща. Но не ги върших. Бях принуден да работя. По 20 часа дневно в тъмнина. Един ден ми дойде повече. Захвърлих всичко. Започнах да крада и да грабя. Както можеш да се досетиш, за да върши стока. О, много жалко. И аз си нямах приказно детство. Когато бях малък, работех в един цирк. Цирк казваш. Звучи забавно. Така звучи, но изобщо не беше. Трябваше да нося костюм на клоун и да чисти на животните. Клоуна! Клоуна те брасе! Върви ръката да почистиш! Най-тежкото беше да ги слушам как ми се присмиват. Не можех да го разкажа си. Печелим. Ти ли печелиш? Да, спечелях, гледай. Гледай. Аз правя бизнес. И как? Аз първа игра и го бия вече. Много бе. 8 часа. Искаш да водиш Салвадор на увеселителен път? Ти главата ли си изгуби, Раймундо? Не съм си изгубил. Направил съм 2 игри. А не отива на почивка. Не му позволявай бягство от реалността, защото може реално да избяга. Чуйте, горкият ще остане заключен зад решетките за винаги. Това е единствената възможност да осъществи детските си мечти. Имаш добро сърце, Раймундо, но се тревожа за твоята глава. Имаме няколко дни да го отведем. Доверете ми се, кога за последно съм грешил? За кратения си ли искаш или еднокилометровия? Приятели, ние сме 5, а той е само един. Погледнете го. Освен това ще е вързан с мъмици. Раймундо до някъде е прав. Съгласен съм, Симпо. Не бива да се плашим от веселието и поне... Може Салвадор да говори още хубави неща за мен през почивката. Ето, пробвай и картинг. Може да се каже, че почти навакахме изгубеното ти детство. Много съжалявам, че не успяхме да отидем и на цирк. Но проблемо, Рай. Благодаря. Няма да забравя добри намерения. Признавам, че тези дни бяха много приятни. Направо се чувствам изпуснат. Отпуснат. Все пак, не смятам, че е добре Раймундо да е така близък с Салвадор. Както би казал Раймундо, той сам се заплита, това е жената на Салвадор. Хора, Сал ви чува.
това. Тревожите излишно за новия ни приятел. О, друже, Салвадор не ни е приятел. Той е истински злодей. Аз ви викам, че не трябва да сваляме гарда. Както и да е, скоро приключваме. Утре вече ще сме пристигнали в затвора. Изглежда, че имам 8,5 по скалата. Този шеконфу радието Телопес 50 калибър способно да изстрели с опасен ефект. Аз не мисля, че някога ще го използвам. Ма би е много Раймундо, интересно. ти имаш задачата да пазиш Салвадор с повишено внимание, както гълъб наблюдава коса. Спокойно, стал е в моите ръце. Най-добре е да отида сам. А вие останете с Раймундо. Инстинктите ми на тигър бълбука. Викам. Там е написано да любиш. А ти колко? Боже, ти дали нямаш А, ги колон? настимала е. Много си дразниш. Още една игра прави. Трябва да отстраниш Качваме. чак маймуната първо, плешивка. Маймунски жена! Окей. Давам ви най-много 2 секунди. Джейм Янг! Стига дърговете! Ох, стоп. Мога да... Не, няма сега. Няма неща за подобряване. Кълбона торпедо! Вода! Потешни и обрукани! Докато вие горделивци се биете, аз ще ви разбия сърцата и ще грашна уста! Кълбона торпедо! Вода! Не е честно. Толкова близо, а сега вече съм толкова далеч. Аз се предизвиквам на шаолински двубой! Залагам моето кълбона торпедо! Ставам. Смятам да се приблизявам и да разчитам на някакви гълбенца. Боя! Залагам моя жетъл на куп. Играта е разплати пиратския кораб! Първият грабнал оръдието Делопес се изгубил! Да започваме! Тампай. Evo виж мамо, толкова левел е. Втори, трети. Шо. Много силни има. Ако не бие топана. Мамо, да ме изкърти вече напълно. Аз не го почвам наред. Кърти, пускам той. Да се бие много сте. Това е лесно. Не почне не бъде това. Тук. Те са лесни, гледай какво става. Седи на да умират се. Окей, това. Приготви се за унизителна загуба! Но аз самият не бях готов за такова унижение. Кълбона торпедо! Шопко Нептун вода! Маймуна хваща маймунски удар. И насува по стъпка! Акула, бука, риба, балон. Кълбона торпедо! Шопко Нептун вода!
скелетите. Ще ходя да му помагат на скелетите. Пускам тоя. Да ги изстрелват. Пускам тоя. Изкърта се. Пускам това. Не изкърта се тези три коронички. Не ги вземе. Тик-тик. Кой ще стреля? Ще е мой човек. Кой ще стреляш? Ще изтупам интерията аз. Май, не смятах да вземем една коронка. Това не ми трябва. На оръдието Делопес Шенконку дава допълнителна огнева мощ на изхода. Един ден може да нямаш нужда от допълнителна мощ. Ами, това ще е. Оръдие Делопес! А ще е за днес. Утре може пак да правя клип. И така, стоп.